Здравейте от болницата. Ема се роди. Съжалявам, че изглеждам по този начин, но не съм спала сигурно 48 часа. Айде, окей, дремнала съм 2 часа. През останалото време Ема ми е лява, дясна, лява, дясна. Разкача от града на града, но това е положението. Така ще бъде. Така, нека ви разкажа какво се случи. На 16 май дойдох при акушерките на запис на тонове. Тоновете бяха добри, предложиха ми да отлепат мембраната и с това евентуално да се стартира раждането. Казаха ми да се прибирам вкъщи, за да си дремна, с пожеланието вечерта да се видим за раждане, ако е тръгнало. Но това така и не се случи. Не тръгна раждане. На прегледа при отлепването бях с 1,5 см разкритие. Сутринта на 17 май в 6:25 събудих се с леко усещане за мокрота между краката си. Размърдах се и бам! Река! Просто водите ми изтекоха много-много бързо. Отидох, изкъпах се и в 7 часа започнаха контракции. Леки контракции на 3 минути, продължаващи около 30-40 секунди. Звъннах на акушерките, звъннах на дулата си и се разбрахме в 8 часа, час по-късно, да се видим в болницата. С Влади решихме да не чакаме до 7:30, а да тръгнем веднага и да изчакаме в колата пред болницата, ако се наложи, но по-добре, отколкото да се бавим в някакъв трафик, така че тръгнахме веднага. Спряхме, имаше място точно пред болницата, беше много късметлийско. Изтърпях си там контракциите, които се засилваха все повече. От 3 минути почнаха да стават към на 2 минути разлика и да се увеличават продължителността си. В 8 часа ме приеха в болницата, премериха ми разкритието, вече беше 4 см, взеха ми кръв, направиха ми COVID тест, сложиха ми абокат и общо взето си ме приеха. Започнах да си така менажирам контракциите с различни начини, топка, какво ли не правих, но общо взето им се отдадох, знаеки, че колкото по-отпусната съм, толкова по-добре ще действате и ще напредва раждането. Към 9 часа вече се качих в родилна зала, където ми бяха напълнили ваната, ме чакаше. Контракциите вече бяха много силни, много продължителни, на минута разстояние. Имаше някои, които бяха повече от минута продължителност, даже две. Успявах наистина да се отдам на болката и да усещам как тези контракции вършат работа. Акушерките и дулата бяха много доволни от това, което виждат. И аз също, защото так му дойде време за следващ преглед, да видим разкритието и аз вече имах позиви за напани. Директно, без никакъв преглед, влязох във ваната и започнах да напъвам. Като толкова бързо се случваха нещата, че акушерката каза малко да поспра, ако мога, така да забавя нещата. И общо взето Ема в последните си напани беше по-скоро издишана, отколкото напъната, ако така мога да го нарека. И така в 9:57 минути Ема се роди. За общо 3 часа от началото на първата контракция до прегръдката ми с нея. Роди се 3 кг 440 грама, 49 см. Висока или дълга, както искате. И общо взето това е. Много съм благодарна на акушерски кабинет Зебра, на Мирослава Филипова, дула до мен, на доктор Кубаков, разбира се, и на моя прекрасен мъж, който едва
издържа цялото раждане, защото неговата физиономия беше най-жална от на всички ни. И така, Ема Владимир Василева се роди на 17 май. Това е моята история. Следващия път ще разкажа още малко от нашия живот с нея.